ако зодиите бяха фигури от шаха. Овен, кон, импулсивен, бърз, обича неочакваните ходове. Телец, топ, стабилен, мощен, напредва бавно, но сигурно. Близнаци, пешка, многостранен, може да стигне до върха и да се превърне във всичко. Рак, царица, защитава близките си с цялата си сила. Лъв, цар, център на вниманието, всички го пазят. Дева, ладия, точен, логичен, обмисля всеки ход. Везни, офицер, грациозен, стратегически балансиран. Скорпион, кон, обича да изненадва противника с скрити атаки. Стрелец, пешка, обича да тръгва напред, винаги в движение. Козирог, топ, устойчив, силен, планомерен. Водолей, офицер, мисли нестандартно, то движи се по диагонали. Риби, пешка, може да изглежда слаб, но има силата да стане царица. Каква шахматна фигура си според зодията? Пиши в коментарите.